Росен Миленов. Господин Росен Миленов. Добър вечер. Българи! Ние не сме държава отдавна. Тя е частна, колонизирана, всякаква, но не и суверенна държава. Територия, така е, точно така и всички го знаят тази територия, само онези родостъпниците, продажниците, не човеците, не българите, те само още не са разбрали, че тук все още има българи. И ще има българи. Този за нас е, как да го кажем, даже не е марионетка. Това е някаква мижитурка. Има двама мудраци, които са проводници на чужди интереси и всички ги знаят последните 20 години, въртяха на малкия си пръст цялата нация, цялата държава, ма частната държава, не онази държава, която е на всички българи, Борисов и Пеевски. Е този, техната секретарка, Росен Желязков, ходи там в Даус. Тук преди малко споменаха, че там са онези колонизатори, ционисти, дълбоката държава, където им казват. Онези, които печатат най-много пари, с онези пари, които правят най-големите войни, с най-много жертви, убиват децата по света, смачкват на суверените държави, назначават диктатори, назначават такива, така наречени инженерни правителства. Нали, проекти и в нашата територия само проекти инсталират. И все пак си имаме инсталирани проекти. И това ето, нали си видял този ден този американското мекере, посланник бил. Какъв посланник си бе? Тук не трябва да има нищо американско. Нито база, нито посолство, нито нищо. Тези където да са стъпили. Американският посол, където да е стъпил, той носи само война. Разрушение под фасадата на демокрацията. Имаме пелта! Американските кълбойци са бившите, нали, някога какви са били? Затворници са били, това са престъпници. В ДНК-то им е престъпник. Той може да се промени. Престъпника си остава винаги престъпник. От днес до утре не ставаш престъпник. Но най-страшното е, когато ние позволим на двама-трима тук на тази територия да смачкват така наречената суверенна държава. И още по-страшно и срамно е за целия български народ, включително и за мен, да смачкват волята на българския народ, защото народа е кръвта и плътта на България. Не друг. Не тук вътре в министерството. Ето тук може да влезем, вътре да ги смачкаме. Няма да кажа дали е полиция или кой си. Този Запранов е междурежим затвора. Въпреки че е мижитурка, ма трябва да режиме, за да се превъзпитат всички останали, така пише в НК. Ама Бойко и Борисов, ако ние видиме тук на площада вързани и да ги плюваме всичките, значи нищо не сме направили. Нищо не сме направили. Те унищожиха живота на милиони българи, прокудиха ги, не минали издagi в чужбина. Те унищожиха икономиката. Те унищожиха всичко. И ние още сме тихи. Как ще се молиме? Каква демокрация? Демокрация не е имало никога. Демокрация е само когато волята на народа пряко от вас зависи. Решенията си взимат. Вие контролирате благата, контролирате така наречената народна пара. Вие получили нещо от концесиите. Вас питали си и за лева. Не са ви питали. За какво си питали? За нарязаните заводи питали ви. Не ви питаха. Костов трябва да решим затвора и горе в 12. Ако не ходим ги вали на открищите, какво ще стане? Нищо не може да стане. 36 години сме тихи. 36 години мирни протести, мирен преход, а той е криминален, който ни загроби. Ако хората не станат и изпепелят, я отсреща, това е народно събрание. Ама 36 години е мафиотско събрание. Там са само мафиоти. Там трябва да голи, трябва да влезе българския народ. Ако не влезе българския народ, са ви излъгали. И Йово беше прав, аз го много поддържам. Дайте си на ръка. Или отиди още напред. Той каквото и да говори, това е от ушата революционер. Революционерът хваща пушка, хваща камък, бие троши, за да му дойде акъл на престъпника. Престъпника от слово не разбира, от тояга разбира. И американците от тояга разбира. Да живее България! Благодаря се, Банготова, един млад човек.